Здравейте, зрители на YouTube! Днес ще правим Skyblock с Робот 5, като миналия път. Съжалявам за прекъсването между първи и втори епизод, но се оказа, че програмата прави само до максимално 19 минути и 55 секунди, затова се е разделил на два клипа. Днеска ще правим Mob Spawner в стил Flaming Fury. Така, направихме Cobblestone генератора четворен, докато ви нямаше, и ни порастват кактуси. Така, поставяме кактуса вътре и почвам. Ще ви трябва да е високо 50 купчета за абсолютна сигурност. Иначе може и по-малко. Но за да е абсолютно сигурно го направете 50. Пайчънковете да не ви зареждат. Остават още 6. 6. Доста кактуси следва. И започваме да го правим в стил Flaming Fury. Така, слагаме така. Телепортна при теб. Ще помогна. Не ми трябва помощ, ти бери камък. Някакъв геймър. Правите. Трябва тук да има 3 и тук 3. Но последното го правите така. Така. И после отзад слагате това. И чупите ето това, за да пестим камък. Ще се пробвам да го взема, но може и да не успея. Не успях. Така. И сега. Ще ми трябва... Предава, викат работа, кой иска да е шериф в джейла. Ако сте шериф в серверите, получавате геймод. И право на PvP, така че е страхотно това. Страхотно? PvP навсякъде. Но преди да направите спаунера има едно нещо, което не е от най-хубавите. После ще си възвърнем камъка, но трябва да направите така, за да разберете точно докъде стига водата. После си я взимате. Не, хвърлих кофата, взех си я. Тачвате се и взимате. Добре, значи ще го големим още малко купчета. Така, да кажем до тук. Така. Пускате вода, качвате се, иска още. Явно е незадоволена. Така. Сега да видим. Прави го за вода от всяка страна. Перфектно. Ето. Падам! Ай. Това няма значение. Кофта с вода беше теб, нали? В момента беше. О май год! Ау! Кричка, хица. Знаеш какво трябва да направиш, нали? Да, но вече ти да можеш ти да го направиш. Всеки път трябва аз да го правя. Трябва ми камък, колко имаш? Нещо ще направя. Дай ми камък. Ей, че камък какво взел. Дай ми камък. Айде добре, запай си 10. Дай ми всичкия камък, трябва ми всичкия. Трябва ми още 50. Ето, свърши. Трябва ми 50 камък. 50 ми трябва. И аз взех толкова. Взел си толкова за всичкото време. Ами 40 имаш. Дай ми го. Просто знаеш какъв номер това, така. Виж как дропваме един камък, виж. Тъка. Е така. Давай, дай ми всички просто.
Пами! Аре, бе, Петре, дай ми всичкия! Искам и аз малко да построя ви. Трябва ми 50 камък. Колкото се качу. Ще да взема стак, бе. Колкото отиде. Знаеш какво трябва да направиш като те отиде? Давай, добър има. Ще се телепортна сега. Давай. Скоро. Чакай, сега ще приема. Все пак имам 120 секунди. Лол. Така. Да продължаваме с клипа. Оле, виждам един... Не. Мислих си, че виждам нашия айсон. Но това е някакъв, дето спусна водица. Искам много да го видя, да го тролям. Добре. Я получи ли се? Да, точно. Къде си? Не те виждам. Ема. Значи. Течението. От всички страни направи такова. Сега. И не трябва да има каналчета за ходене. Защото иначе ще Знам какво спалнат трябва сам да правя. А? Това няма да е така. Исках само да проверя докъде стига водата. Сега ще те добавя. Добре, добавима. Нали, Чакай. сигнал ли си хома тук? Ислам се поме. Ислам инвайт. Робот петак. Фак. Робот петак трябва да се телепортира. Ами, паднах от висока и тук спалнера работи. Гледай. Ама това не е целият спаунер. О, скелетън! Скелети! Обига! Добре, трябва ми малко хелпчи, защото към който ми докато са лоднат. Дай, точно в грешна посока. Трябва да ми дадеш Добре, камък. значи трябва да скочи на Трябва да ми това. дадеш камък и кирка. Нищо повече. Тук ли? Да, и кирка. Добре, тук са. Чак сега ще скоча. Нямам нищо в себе си, така че... Давай! О, стига, бе, почти. Виждам скелета на все още е там и изчезна. Давай. Изчезна ли? Давай! Съдръй! О, право в кактуса. То път попаднах в кактуса. Аре, Петре. Не мога да скоча. Трудно е без вода. О май гад, това е толкова лесно. Не мога да виждам чънковете, бе. Зомби. Как ще ги бия, като падна все пак? Зомбите не ни трябват, обаче скелета. Успя! Кофата е долу. Долу. Сега почвай да береш камък, сетни си хулма от другата. Чупа 2 камъки и се качвам горе и ще взема едно вода, за да мога да падна долу и да отковам. Това е точното разстояние. Горе трябва да се спалнат мобове, ако излезеш. Просто. Аз знам как да го направя, няма да е така, спаунерът не съм го довършил. Ама само казвам, че ако не си там, ще се спалнат мобове. Трябва да ми дадеш още много, изключително много камък. Добре, ще направя първо меч. Сетни си холма там и после ще телепортираш при мен просто. Той трябва да направя меч. Ще се къта с зомбите и ще ти дам. Побързай малко, зрителите мразят да чакат. Да, ма... Лол. Това съм ги... Ето е толкова бърз. Аз ще ги разведа някъде, докато ти се бавиш брутално. Ауе, събирам камък. Събираш го с години наред, години. Дай да видим колко пари вече имам. Ето имам 20. 116. Ще направя една кирка допълнително, защото ще свършат. Чилгъв! Да, ще свършат кирките, аз ги изпотроших. Добре, камъкче. Така, продължаваме с клипа. Къде си ти?
Чънкове, заредете. Хайде, чънчета, обичам ви. Всички обичат ви брутално. Чънк, чънк. Чънка, чънк, чънк, чънк. Колко ти трябва? Колко камък ми да имаш? Трябва ми и кирка. Кирк. Окей. Имам 36. Дай ми една кирка. Кирка, да. Къде? Аз съм тук. Значи кирка. Значи всички камък. Сега смет да оцелия. Но има мобове. Алилуя. Някой играч ще телепортна. Трябва ми и кофата, кофата! Кофът. Омага. Изгубих камъкът. Казах ти, че ми трябва кофата. Ама гледа. Като някакъв олигофрен. Да, То ще ми вземе айтемите, бе. Кой? Един ни е дошъл на Айсланда без за такова. О, това е вещица! Шит! Motherfucker! Вещица! О, убих вещица и ми даде 2 клечки. Не помага много. Аз се оплаших, че е човек. Отида камъка обаче. Трябва ми камък. Те беше строил, аз съм мъча да се е задолу. Трябва ми кофа и камък. Дай ми кофа като за начало. Кирка и кофа ми дай за начало. Ще телепортна. Ама Ислам сет колен. Аз си мисля, че някой играч ще е телепортнал. Сега. Телепортвам се. Давай. Так мъши се. Кофта я искам без вода. Що? О, зарежи. И с вода ще ми се разобра. Ще остава тук за сега. Оле. Оле. Добре, има зомбита и скелети. Махай. Не пускай PvP. Ще се бие с Ислам. Не мога да се телепортвам, като съм в битка. Добре, мога да се бия. Те се диспалнаха, бе. Всичко. Не съм ти виновен, бе, чичо! Ти ме пуснах в Combat Log. Не можех да дойда пред тез. Бак? Не действа. Сега събирай камък, за друго не ми трябваше в момента. Добре, ама сега и пуснаме цялата нощ, бе. Така... Хвърлям кофа, да знаеш. Не. Давай. Алелуя. Дръпна ли, бе? Аз съм по-точен от точността. Знаеш как падна? Ето Тя- на гълчето. Изпразня и ми я върни. Добре. Знаеш какво се сети? Ще стъпа. Обаче, знаеш ли какво можеш да направиш просто? Какво викаш? Знаеш какво се сети? Не се сети, че може да направиш. Вземе го това. Ай, сега. Да сложиш водата. Не, вземи я. Сега се махай. Махай се, бе. Сега носи ми камък, за друго не ми трябваше. Носи ми камък, за друго Как не ще ми стане трябваше. сега това? О, май се сети, виж. Е така го направим и лок. Сериозно? Не ми взимай кирката, искам да си я взема сам. Ла Спарта! Добре, поне толкова са ми лонати ченковете. Мога да скоча точно. Бля. Аре, тъпи. Кирката ти е в мен. Така че успей да се вземе. Каза, че искаш сам да се вземеш. Дай ми я вече, измери се. Слава. Това е после да ми се подава. Давай. Малко ми се иска и на мен да поработя.
Чай, че пише някакви глупости. Тъпа. С епът. А, Какво? Махаш ли тази вода? да махна. Да, махай я. Окей, обаче кофата ми е пълна с вода. Ако направя така и я върна, не знам какво ще стане. Ще направя така. Колко камък имаш? Не! Не! Ти вървиш по въздуха, омага. Не, задържах shift. Не! И задържах shift. Изведнъж shift-а спря. Къде са ми темите? Може да съм ги избутал някакси. Вода! Скапаната ти вода. Абе, Петре! Какво? Да ги беше оставил по-добре, нерви ма вече. Защото твоите, аз ти върнат клипката, нали? И така, драги зрители, за днеска спираме. Ще почнем следващия клип, когато довършим моб спаунера най-сетне и ще ви покажем как сме го направили. Така, довиждане!